А21 се бори с трафика на хора, което е изключително голям проблем в България. Не е правилно в 21 век да има роби. Много се изненадах, като разбрах, че има толкова много роби съвременни. Третия пореден поход за свободата отбелязахме една година национална телефонна линия за борба с трафика на хора. В рамките на една година от съществуването на линията успяхме да постигнем целите, които си заложихме, а те са линията да се превърне в основен инструмент за информация и превенция и подкрепа на жертвите на трафик и на техните близки. Така че линията се превърна в основен инструмент на превенция и изпълнява целите, които си заложихме. Много хора подкрепят една кауза, а това е доста трудно в България да видиш как доста хора се обединяват за една кауза, а каузата наистина е невероятна. 150 човека се включиха тази година в похода за свободата. За нас е истинско щастие, че каузата за борба с трафика на хора започва да се разпознава все повече. Все повече хора са готови да излязат на улиците и да я подкрепят. До година похода на свободата ще е още по-голям и още по-вълнуващ.